Дами и господа, тук вече е Марио Младенов, водещия на Баркод. Предаването, което знаете, не си позволява спонсори и реклами, защото защитава вашите интереси на потребителите. Миналият път, когато беше, стана дума за епизоди с Софийска вода, за разкрити разследвания. Прочетах тази седмица, че Софийска вода е глобена с доста солена глоба. Да, 200 000 лева. И тази глоба е предимно за административните клиенти, защото са начислявали именно по онази част, която ти говорих и миналата седмица. Фактурите. За пречистването на вода, да, са начислявали доста големи цени, като за промишлени предприятия. Mm-hmm. Тоест около 30 стотинки на кубик в повече. Тоест, примерно сега да начислят, че телевизия TV7 е промишлено предприятие и ще плаща като за промишлено предприятие. Това е по принцип глобата. Но то е сумарното, значи малко са пребрали доста пари в джобовете, защото ако изчислите тези 3 стотинки на кубици по всички клиенти, се окажат милиони. Точно, да. И даже призива, не точно призив, но по принцип ДКЕВР излезна, че всички потребители на Софийска вода, които са административни потребители, имат право в съда да търсят своите права, защото те няма как да разберат от кога е тази практика в Софийска. Искам да ви попитам в предаването Баркод, не знам юридически как седи въпроса. Може ли да видите защо в съда трябва... Значи той откраднал от мене парите, начислил ми отгоре, аз трябва да ходя по съдилище да се разправям с адвокати. Не искам да ми ги върне. Да излезе едно общо решение на съда за всички клиенти, не индивидуално, да кажат. Този, който е с фактурата му е написано, да отива на каста и да си ги прибира. Що трябва посъдебен път всеки един човек да се разпраща? Нещо, което е... По думите на ДКЕВР няма как да установят те от кога е тази практика, за да може, примерно, да се каже, да речем, от 2007 година насам, mm-hmm. Всички, които са влезнали в това число, да си Софийска вода да им върне парите. Имаш ли кадри от тези предания, които направи Софийска вода? Си има, да. Само искам да кажа, че ние по принцип от началото на създаването на предаването, това е вече половин година, ние сме излъчвали най-различни казуси за Софийска вода. В случая такъв казус не сме имали за излъчване, но аз се радвам, че ДКЕВР, според мен, те са се така взели в ръце и са започнали да правят тези проверки, благодарение на нашето участие на Баркод, защото ние не оставяме все пак... Нека да видим някои от вашите. Нека да видим, да, части от нашите предавания. Този канал е супер тесен и това го знаете от Софийска вода и всички, които се интересуват, знаят, че този канал е тесен. Този канал обаче не се смени. Следствие на което ние от както сме тук всъщност имаме проблеми с наводнение. Аз нито мия тераса, нито имам перална. Как мога да изразходя 10, 20, 30 кубика? Аз какво имам, водоем ли? 100 кубика вода ми написа един недър. А водопровода е правен преди 50 години с тръбите, с които се е работило тогава. Значи всички ние, освен че пием мръсна, пием и отровна вода, защото това са интернитови тръби. Канализация. Нужна ни е. Започва на копане, скъсаха кабелите на интернет, продължиха, спукаха на топлофикация тръбата, изби фонтан, с един чеп я закърпиха, изсипа се техниката на топлофикация. Смут, звъна, какво става, бе, хора, кога ще пуснете водата? Тази Софийска вода ми казва в 18:20 я пускаме. Това е поредното безчинство на Софийска вода. Той монополист трябва да си ходи крайно време. Този въпрос аз ще го поставя в парламента, защото ние имаме стара такава връжда с тях и искане да се махат. Не си спазват концесионния договор, дигат постоянно цената на водата, услугата им с нищо не се е променила. И започвам да си мисля дали този проблем дали е само при административните клиенти. Очевидно, или при битовите. За сега от ДКЕВР не споменава, че при битовите има такива проблеми, но интересното е, че тези проблеми се наблюдават и в ВИК дружествата в Стара Загора и Добрич, не е само в Софийска вода. Mm-hmm. Така че проблема е... Хората, обръщате се към вас, към предаването с конкретни казуси и проблеми. Да, разбира се. Даже ние сега помогнахме последно на един случай в Габрово, не точно Габрово, но Е.ОН Габрово, фирмата, която реши, че не може да се справи на българския пазар и продаде своите дялове, своите акции. Знаеш, това да, се случи. Да, знам, че напускат България. Да, точно така. С тези ЕРП-та е голям проблем. Искам да те попитам само преди да разкажа за Е.ОН Габрово. Не се ли притеснявате, когато предаването започва разследване срещу такива големи компании?
Това са хора, които имат влияние, които могат да окажат натиск. Ние, ако се притеснявахме, няма смисъл да се захващаме да работим. Има колеги, аз не знам дали сърбим езика да кажа тук за някои предавания, които направиха преди около половин година, преди да стартира Баркод, едни проблеми с мобилните оператори, за по какъв начин в офисите има неизказано приказка от централите да се лъжат клиентите, за да могат да подписват договори. Направиха един страхотен материал с поставени лица, бивши служители на мобилните оператори, конкретно на един, но така и не споменаха кой е мобилният оператор. Бием се по гърдите, обаче аз за това и не искам сега да споменавам какво сме извършили миналата седмица, да чуя... защото вчера вечерта погледнах рейтингите и самите рейтинги говорят, че няма нужда да припомним това какво се извършило. Това ще го чакаме. Кажи ми за ION какво сте разкрили, защото това предстои да видим, нали, тази седмица. Точно така, да, тази седмица може ще стане да ясно. Някакви кадри, имаш и малко, което може да пуснеш. Да, нека видим първо кадрите и ще коментираме. Супер, да, нека да го видим. Разговарях с техния юрисконсул. Ами, вика, не го ползваш там, ние нямаме сметка от него, трябва да... Защо да плащам и на човек да ходи да го проверява? Добре, кажете, какво искате от ЕОН? Искам да ми възстановят електромерен... Поставиха електромера на мястото, където беше, откъдето го бяха свалили. Тоест, случая е решен успешно? Абсолютно. За което съм ви искрено и много благодарен. Добре, да, но вие не може да помагате на всеки един човек по-отделно. Не може предаването така да се ради, всеки да при вас да решавате конкретни казуси. В началото трябва да започнем така. По-отделно, вече печелим доверието на нашите зрители и след като решаваме проблемите по-отделно, аз се надявам, че самите големи дружества, и това е идеята, нашата идея, да спрат порочната практика, каквато идея за когото и да било. И от тук насетне да няма нужда да се решават такива. Какво да очакваме тази седмица от Баркод? Какво веднага казвам на зрителите, на потребителите, не избързвайте, Коледа идва, не купувайте все още коледни сладкиши, ще разберете от Баркод в петък на 23-ти, от какво да се предпазите. Има време на 23-ти след Баркод, след 9:30, когато го изгледат, да си купят коледни сладкиши, но да знаят какво да купуват. Други интересни неща, които могат да се видят, за казуса с МТЛ ще излъчим нашият така материал. Вече приключваме с този казус, нещата са решени. Това ще се случи в сряда. Ще говорим и за синия зона, там има разни проблеми, хора се оплакват, че им дигат неправомерно автомобилите, паркирани, знаеш, синия зона работи до 6:30. Има от тези неща. Отделно има един паркинг, който е доста интересен с Търговска лига, имаме един такъв материал заснет, че не позволяват на обществен паркинг да паркират дали частни лица, единствено за тях са си го запазили, при положение, че обществен паркинг. Приватизирали си. Да, точно така, но обаче какво стана ясно от столична община, ще излезе нещо съвсем различно. Ще го видим това следващата седмица. Чакаме с нетърпение, добре, интересни предавания. Доста неща, да, доста неща. Има за какво да гледат и радвам се, че успяваме да защитаваме рейтинга и се надяваме все повече нагоре. Докато сте чести и обективни, мисля, че се получава. Точно, да. Това беше Марио Младенов, Баркод. Гледайте го всеки ден от 9:30.